Обзалагам се, че много често сте чували въпроса: обичате ли да четете? И може би следващия въпрос е: какво обичате да четете? Но се съмнявам някой да ви е питал или да сте замислили какво е било преди съвременните книги. Преди съвременните книги са били ръкописите, така ценните, ръчно написани слова. И оттам всъщност започва да се изгражда идентичността на всеки народ, на всяка култура, да стопчи сърцето на този народ. И не случайно днес съм тук, пред книгохранилището на Армения. Нарича се Матена Даран. Нарочно го казвам така, за да може да го разграничите като дума. Матена означава ръкопис, Даран означава хранилище. Това е, може би, от най-важните паметници, светии, бих казала, в Армения и в Ереван, който заслужава да дойдете, да посетите не един, не два пъти, не три пъти, много пъти. Тук е място, където топти арменското сърце и където е започнало да топти арменското сърце. Хубав ден от мен!